Колеги, в началото въпроси от българските медии, накрая има колега от Унгария, който ще зададе, може би, един-два въпроса на господин Стоев. Заповядайте за въпроси, Иво. Господин Стоев, бях убеден, че позитивният резултат, какво се обърка? Какво се обърка? Няколко неща се объркаха. Първо, допуснатите твърде бързо и според мен, особено така, малко наивни голове, да кажем, първото статично положение, но второто, така не реагирахме адекватно на ситуация. Изритена топка, почти в централната зона. Наша топка ние загубихме, но там отидаха чак в наказателното поле. Случи се. И ситуацията с Дуспат, която се беше реализирала, имаше голяма възможност да се върнем в матч. Все пак 2 на 2, евентуално на полувремето, не е чак толкова лош резултат. След това нещастният автогол, който така, рикошет, който се получи. Реално, може би Ференцварош имах и 3 удара и голям късмет, 3 гола. Ние имахме ситуации не лоши, не се умяхме да ги реализираме и се получи тази неприятна загуба. Канал 3. Господин Стоев, няма как да ми поговорим за тази Дуспа. Какво всъщност стана? Имаше ли титулярен изпълнител на Дуспа в лицето на Козни Моци? Шмирчок ли сам реши на своя гола да изпълни Дуспата? Какво обясни той на почивка? Не съм го питал какво обяснил. Моци трябваше да бие Дуспата. Аз като видях, че там се развиках Моци да бие, той просто нещо ми каза, ама той иска, той иска, аз му викнах, че трябва да я бие. В такива аз им казах и на полувремето. Затова са разборите и се знае кой какво прави, кой бие Лобидор, кой бие фала, кой бие Дуспата и така нататък. Всеки си има някакви задължения и трябва да си ги спазва. Със сигурност така ще има санкции в тази насока. Леско. Мисля ли се събрахме да говори индивидуалните грешки в двата мача, говоря от Джордан, Еми, наистина, че се събраха доста грешки. Събраха се такива, я бих казал, непредизвикани грешки, които в един момент нарушиха и така, може би самото спокойствие, самото увереност в футболистите, тъй като имаше ситуации, които ги бяха изиграли по-точно, по-правилно, по-спокойно, по-уверено. Със сигурност така нямаше да загубиме така в един момент и така елементарно дадени топки. Сега лесно и по-скоро е трудно да се говори, но вече е станало. И ясно е, че ни предстои много работа в дефанзивен план, докато успеем да изчистиме грешките, тъй като в офанзивен план така, с течение на времето ще стоим и по-добре. Имаме нужните футболисти, които биха дали тая креативност и може би острота в атаката, която ще донесе успех, но дефанзивен план все още има проблем. Потом. После да държат подобни своеволия, така да наречем, като Шкерчок и до някъде неговители и съблекаваме? Пак ви казвам, това се случва за първи път. Твърде рано да говоря за това. Си понесе санкциите. Естествено си понесе санкциите, тъй като това е своя воля за мене. Само се чуда, че футболистите как го позволиха да се случи. Айде, аз съм на 80 метра от ситуацията. Викам, не викам, я ме чуят, я не ме чуят. Но самите футболисти не трябваше да го допуснат, тъй като това е сериозен матч и всеки си има задължение и трябва да си ги изпълнява. Петко. Коя работа ще е по-трудна, спорта или психологически? Може би психологическата, тъй като определено в отбора имаше така голяма амбиция така да отстранят Ференцварош. Имаше. Аз по никакъв начин не мога да обвиня футболистите, тъй като и се стараха, да, допускаха грешки, но се стараха, искаха да променят резултата. Даже и с 10 човек, като останахме, пак се стремяха поне да завършат по най-добрия начин матча, да успеят да вкарат и едно изравнително попадение. Не бих казал, че футболистите не искаха. В
просто все още допускаме така, доста грешки, които така, ни се отразяват, за съжаление, фатално до края резултат. Следният въпрос, след това колегата от Унгария, Сверя. Мисля, доколко това отпадане може да наруши ритъма на отбора, с който отбора през този сезон, тъй като със сигурност това е влизало в плана и може да доведе някаква линия. Не би трябвало да я допускаме, защото допускайки я, ще стане по-лош. Ясно, че всеки се е надявал първия кръг да преодолееме противника, не се получи, но все още имаме мачове в Европа, които ако допуснем така да се сринем така психологически, няма да успеем и следващите мачове. Няма да върнем, как да върнем времето назад, случило се. Трябва да се стремим така да гледаме напред и да не допускаме тия грешки и да не даваме възможност тази загуба да ни се отрази. Окей. Question? Please. Дали смяташ, че Лудогорец може да продължи в следващия кръг? Напълно възможно. Не мога да гадая какво ще се случи, но 2 на 2 е по-добър резултат от 2 на 1 за противника. Плюс това вече дава импулс в нашите редици, тъй като от 2 на 0 да стигнеш до 2 на 2, нормално е в един момент да се дигнеш и да вярваш, че мога да постигнеш обрат. Преломен момент беше доста.